Здравейте, драги приятели! Аз съм Мария Владимирова, управител на магазини за цветя. Днешното ни предаване ще бъде посветено на наближаващият празник 8 март. Малко история. През 1910 година Копенхаген е средище на международна конференция на жените социалистки. Там Клара Цеткин предлага денят 8 март за ден на жената. С течение на времето празникът се налага и видоизменя. Празнува се в заводи, фирми, учреждения, семейството, сред приятели и съседи. А за децата, това е празникът на мама. Няма друг празник, в който да се подаряват толкова много цветя. Жест на внимание, признателност, благодарност и любов. На езика на цветята, цветовете носят и своята символика. Оранжево цвете – очарование. Розово цвете – приятелство и романтика. Бяло цвете – чистота и невинност. Жълт цвят – просперитет, мощност, сила и ревност. И разбира се, червеният цвят – силно внимание и любов. На този ден се подаряват всякакви цветя – красиви гербери, екзотични орхидеи, романтични рози, величествени лилиуми, пъстри хризантеми, карамфили и разбира се пролетните цветя с техните нежни ароматни цветове – зумбюл, момина сълза, нарциси, фрези, лалета. Ето и любопитни истории за някои от тях. Според стара легенда, орхидеята всъщност е момък, който силно бил влюбен в една от девойките, придружаващи бог Дионисий. Момъкът толкова силно пожелал девойката, че е посегнал. Тя избягала и се оплакала на бог Дионисий. Той се разгневил, събрал зверовете и наредил да убият момъка. Впоследствие обаче го съжалил и го превърнал в красивото цвете. Божурът се смята за основният съперник на розата. Според източните народи, той е символ на дълголетие. Китайците и японците го наричат царят на цветята. За тях той е символ на мъжественост. Смятат, че е мъжът сред цветята с женски имена. Интересна история има и за лалетата. Например, неизвестен богат холандец разпродал имотите си за 3 луковици. Друг холандец заложил пивоварната си, за да притежава рядък сорт. Впоследствие този сорт бил наречен пивоварното лале. Трети холандец платил голяма сума, за да притежава една единствена луковица. Впоследствие се оказало, че това лале го притежава и беден обощар. Карамфилът е наричан цветето на Юпитер. В древен Рим с него са кичали главите на победителите в състезания. Арабите пък извличали от растението есенции с лечебни свойства. А в Европа затворниците ползвали листенцата му за тайни послания. Напоследък предпочитан подарък са и цветята в саксии. Тук може да развихрите своята фантазия. Може да изберете най-доброто за близкия човек. Цветето може да бъде с изящни зелени листа или отрупано с цветове, или пък с загадъчни нежни цветчета, сгушени между листата. Изборът е ваш. Но каквото и цвете да изберете, то ще бъде най-подходящото. Защото няма грозно цвете. Защото няма жена, която да не заслужава жест на внимание. Нека се възползваме от този месец, наречен на жените. От този ден, 8 март, за да покажем колко нужни са нежните женски ръце, тяхната доброта и топлота. И нека не само на този ден жените бъдат обгърнати с внимание, нежност и приятни емоции. С пожелание към всички жени да бъдат като цвете, да се усмихват и да се чувстват красиви. Честит празник на вас, жени! Бъдете живи, здрави, красиви, млади, щастливи и много-много обичани. Прекрасни са герберите и розите във вашите ръце. Чудесни са цветята в саксии. Но още по-прекрасни са вашите очи, пръскащи искри и сърца, изпълнени с нежност и любов.
За днес това беше всичко от мен. До нови срещи!